Добър вечер на всички. Дайте сигнал в чата дали се чува, дали се вижда и започваме. Добре, в единия чат, хайде сега и в другия. Добре, значи всичко е наред, така да разбирам. Така, започваме днес, понеделник, 16 марта 2020 година. Ще направим преглед по търговската стратегия House Fibo Navigator. Тук записвам резултатите. Така, 16.3.20. Да видим какво ни е предложил пазара в последните няколко дни по тази стратегия. Започваме от канадския долар. Малко дни са минали последния път, така че бързо ще свършим. Ако има някакви други въпроси, може да отговорим. Тук няма нищо. Няма нищо при канадския долар. При Австралия също няма изменение, няма сигнал. При йената тук сме чакали втора точка, ето така, получили сме и трета, пуснали сме сделките по живо, по здраво, тук сме прибрали 70, тук 130, тук 200. Значи приемата имаме 70, 130, 200. Много хубаво се развили нещата за сега. Остават две сделки. Ще видим следващия път какво ще стане с тях. Сега вече местим стопа. Стигната линия в момента стопа би трябвало да е някъде тук най-добре. Ели, малко по-низко е така. Тук се образяваме този флектал. Това е на едно и също ниво. Така, при паунд йена нямаме изменение, нямаме промяна, чакаме за нагоре, но така и още няма. При евро йена какво е положението? Тук сме избили силно нагоре, аз и мисля, че е доста далече това нагоре. Ако първа точка е тук, сега някои хора може би и така търсят. И тук пък тази трета точка за мен идва доста ниско. Сега не, че не може да се вземе и така, и вероятно ще излезе, но аз не бих го взимал. Както и тук пък втора точка идва много далече. Може би ето сега, ако пробие, тогава ето тук някъде така и търсим, но все още. Така че ще кажем, че няма сигнал. Добре, нататък какво надолу? Надолу тук, да, може сега това може да бъде втора точка за надолу. Това е било втора точка, няма пробив, това е било втора точка, няма пробив. Така че това е положението. Австралия. Австралия, йена, всъщност Австралия йена, няма нищо, съвсем няколко дни са минали. Тук това е Австралия, Канада. Тук имаме пробив надолу, но доста дълбоко е дошло. Не, че не е станало, който го е хванал, добре. Някой търгувал ли го е това, е така тук? Търгувал ли сте го? Хубаво. Добре, радвам се за вас. Че сте го взели, излезнали са 3, почти 4 сделки. Така че много хубаво движение, окей, но малко далече, няма да записаме тези резултати. Евро-Австралия, няма пробив тук все още. Евро-Канада, тук имаме ситуация сега. При някои брокери, може би тук тази точка, при други тази. Сега, ако тук се образува трета точка, ще можем да действаме. В същото време имаме обратен пробив, така че тази трета ще бъде и втора за нагоре, имайте го предвид. Добре, това е един частен случай, който тук сега няма, не е особено ясен, за да няма да го коментираме. Паунда, не паунда, това на златото. Златото направи поредното хубаво движение тук надолу. Всъщност ние това сме го отчели. Това сме го отчели. Така че сега чакаме за нагоре. Добре. Ами това е, набързо, поприключихме за 5 минути. Някакви въпроси, нещо имате ли?
Да, става дума по това да имате въпроси. По хаос и бодигард. Добре, въпроси не виждам, то всичко е ясно, няма какво да бъде, кой знае какво. Другите въпроси ще отговоря само така лекичко. Тук при швейцарския франк на тази графика, каква е на 4 часа, имаме възходящ тренд, т.е. трета точка от тук, тя реагирала, а на дневна графика имаме, нали, изходящ тренд, но нямаме точка по тренда. Тук на 4 часа този възходящ тренд, тази трета точка, която се е паднала тук, първо не е особено чиста. И второ, ето тук имаме, първо ето тук тази структура и имаме на дневна графика един изходящ тренд, така че, а пък на 1 час имаме тук глава и рамене. Значи така. Които не са изпълнени още. Така че просто внимавайте с третата точка на 4 часа. Аз не бих търгувал такава трета точка. Просто е доста сложна ситуацията. Имайте предвид, че в момента може да се очакват доста не така и не особено чисти технически движения поради кризисната ситуация, която се е създала, но все пак валутите работят добре. Ето тук сега си проличава един голям плюс при валутите в сравнение с другите пазари, които в момента страдат изключително много. При валутите нещата вървят, както и при златото. Утре ще разгледаме тези въпроси. Просто напомнете ми за златото, за паладия, що не искате. Вероятно утре, но става дума при следващия вебинар, който предполагам, че ще утре, но за сега тук ще приключим. Пожелавам ви здраве и също успех на финансовите пазари. Има хубави движения в момента, така особено при валутите, така че недейте да ги оставяте без да ги отразявате. Когато има движения, дайте да ги хващате доколкото може. Добре, това е успех, приятна вечер и ще се видим следващия път.